кажа нещо, което няма да изненада абсолютно никого. Аз съм дискриминиран. Голяма работа. Ще ви кажа обаче нещо, което може да ви изненада. Всички ние сме дискриминирани. И нека ви кажа защо. В последните години безспорно имаше много добри и ползотворни политически инициативи. Те обаче някак бяха заглушени от оглушителната простащина, която завладя българската политика, особено след 2009 година. Това превърна политиката в изолационно занимание само за малцина. И за това всички ние сме дискриминирани. Нека да ви кажа как аз си решавам проблема с дискриминацията. Като човек с увреждане има много публични места, на които аз не мога да вляза. На тези места аз водя дела. До момента съм извел над 30. Банка, застрахователно дружество, общинска, областна сграда или бюро по труда. Дело след дело след дело. Като парен чук. И знаете ли, в момента тези публични сгради, които съм съдил, са вече достъпни. Така че аз не се чувствам дискриминиран като човек с увреждане, заради това, че ползвам поличка на това конкретно място. Така че този вид дискриминация аз мога да боря сам. Политическата дискриминация обаче не мога да преборя сам. И затова търся вашата подкрепа. На всички хора, живеещи в Овча купел, Надежда, Люлин, Връбниц, Банкя, Илинден, Красна поляна, Нови Искър. Подкрепете ме, защото в тези избори аз влизам в битка за конкретни каузи с цялото си сърце и душа. И съм сигурен, че гражданите могат да вземат думата. Сигурен съм, че гражданите могат да имат силен глас в парламент. Защото дискриминацията няма форма и трябва да я борим заедно.